Такава беше картината на стадиона. Повече от 15 000 зрители бяха дошли на този двубой. Това е първия гол за реакцията на публиката при първия гол за Локомотив. Срещата завърши 2-0. Балдовалиев в 32-та минута отбеляза първия гол. Малко по-късно ще видите картина от двубоя. Явор Въндев в 55-та направи 2-0 за Локомотив. Вратарят на Ботев Лил Чуарсов, който ще чуете след малко, сподели, че да изненадан от слабата игра на Ботев. На 3 пъти той трябваше да се намесва решително, за да спасява своя отбор. От по-разгромна загуба Христо Бонев ще чуете също в интересно интервю какво казва легендата на чернобелите. Илями Халими бе сменен принудително от бразилеца Даксон. В Ботев също имах една принудителна смяна. Кирил Кръстев бе сменен. Единствената, може би, гола възможност за Ботев бе в 54-та минута, но Стоян Колев успя да спаси. Доста атрактивни бяха двете публики. Разбира се, бяхме свидетели на обичайните закачки, отправени обиди от страна на Локомотив срещу феновете на Ботев и обратно. Това турско знаме, обърнато турско знаме, бе издигнато от феновете на Ботев, целящи да обидят тези на Локомотив, че принадлежат на една друга нация. Заради това, че обиждат Ботев Пловдив. Много пъти е ставало въпрос за имената на футболните отбори и за тези на Левски и на Ботев. И доста полемики има по тази тема.
А сме готови кръв да пролеем, но вяра не ще предадем. Лъкоплодив любов и съдба, за нас е единствена тя. Родихме се първи на тази земя, последни ще срещнем смъртта. Раето свещено на гърдите блести, носете го с гордост и страст. Когато загубите